Последните ми 7 дни 60 секунди. Не отивам никъде, затова отивам навсякъде. Оказвам се и тука, и тука, и тука, и тука. Ден първи. Тегав, много тегав. После играем матч. Играя. Чакай, че много играх. Друг ден. Да се видя Стоя, да се видя Соня. Строя спортна зала. Тя стана много красива, бе. Ленти шампанско, ще копам за разнообразие. Както и да е. Ставам, дигам стоп, стигам морето. Капвам нещо и вдигам малко във фитнеса. Сам съм и нямам никакъв кеш. Затова ям филия с мас. Знам, бе, то беше нещо страшно. Губя се, едно се запознаем с този пич. Вика, имаш партия, трябва да се направиш малко по-така. Какво по-така, бе, очилатко? Нов ден, нова вечер. Първо, не. После, да. Берлускони искаше да ме запознае с неговите. Сори, обаче трябва да тръгвам. Не знаех, че свири напиян. Бърз душ и пак съм нагоре, надолу ще се върна сутринта, магистрала почвам след малко. Ама кой знае, нещо може да стане преди това. Глупости. 100 магистрали ще станат преди това.